Здравейте хора, аз съм Kung Fu Panda BG и днес играем... Какво играем? Death Run Portable. Така че забравих какво играем. Така. Сега спектейтваме някой. Този човек се хвърля. И ранарите бият. Аз не знам за кои съм. Аз по принцип съм за ранарите. Аз не бих... Да. Повече от половината хора измря. Аз за това не бързам. Добре, ранарите са. Килърите са чак там. Не ли изкочих? Why you do that? Окей. Аз без това нямам приятели. Ще си готова. Той човек пък имаме. Сатана. Оха, вече бия пот. Ой. Няма да се хвърля там. Пак. Хора тук явно ще спечелим. Аз не бих минал така. Да. Пич. Не. Направи. Ай, бли. Не можах да направя. Оха. Какво? Този човек е късметлия. Пич. Нищо не виждам от вас. Плес. Този пич. Не! Ах, с моя гаден. Peach, I believe I can fly. Не, скип. Джигитац. Има си сервери. Чайна. И не си от Юра. Айде. Драгстър. Отвъчва. 900. Go, бро. Go. Само ти си ни надежда. Иде. Един на един сте. Дай газ. Влези го. Мале, брат, сега ако чакаш той да дойде. Да, точно. Убих от един удар. Къв си ти, бе? Гати килера. Двама останахме Африка. Айде, пичове, айде! Go! Не! Добре, явно... Рънър свън! Пия. Щата прибия! Не бих избързал. Що да не съм избързал, бе? Мале хора, как щях да се... Бедно!
Вай! Вай! Айде, плея. Не си играчи. Играчи. Асасин Руснак. Асасин Руснак. Асасин Руснак. Оф. Така. Килърс. 2. На 3. Гледайте колко човека са умряли. Мале. Ние ставаме умрялите за цяла армия. Иде глас. Дай газ. Еле. What? Това Брат, защо трябваше да го натискаш това? Защо трябваше да натиснеш този тъп бутон? Трябваше другия. Защото тогава тия жени дойдат на атака. Добре, тук. Хора, тук ще изчакам. Не! Не можах да видя тия. Лахаме се от този сервер. Ще пробвам в USA. О, майко. О, майко ми. Добре, мисля да го правя. Goodbye. Quick. Хайде, пич, хайде. И плас. Нещо да гледам кивър. Искам рънър. Да видя това как ще умре. Защото е про. What? Про. Ти си големо про. Добре, хора. Вижте, той лети. Това се хвърли по най-дебилния начин. Брат. Какво ще направиш ти? Какво ще направиш? Айде да прави, какво ще правиш? Ранър слон, този човек нищо не знае. Доста като не ли смущаваш. Как си знаеш, че тук е? Ще се гръмна, пич. What? Този човек бъгна. Брейк. Хора, вижте багясалия брейкър. Си добър. Пикачу. Добре, хора. Можете да говорите английски, но не можете да пишете. Аз дето съм българин, разбирам повече английски от този, дето написа. Там какъв коментар беше. Спри. Как си знае. Ама тук не трябва да... Не умрях. Не. Само че аз понеже съм читър. Тук
тук няма такова. Ай, стига, бе. Какъв ви е проблема, бе? Много сте зле. Имате много баги, аз. Го. И го. Пише, че един човек път. Леле, това пик се прецака жестоко. Жестоко. Просто много ясно. Понеже съм Ройтър, няма да съм брат. Тоест пак как е умрял, де? Поне да ни беше оставил да... Айде, време е да направим килове. Аз не се връзвам на тия вашите тъпи номера. Бой, айде де. Прецакан ти. Ти ще си бъдеш втория прецакан тип. Не беше. Сам се хвърли. Аз ако знаех, въобще нямаше да го натискам този бутон там. Тин. Айде, ето. Пусти, бе, пич. Але колко прецакани ще бъдат. Какво? Тя са оцелели. What the fuck? Хора. Брат, какво ще... Таман го гледах и само едно време го видях той как пада надолу. Не можах да се хвърля. Пич, умряхте ли? Не. Денги. Добре, някой умря. Добре, точно на това ли малкото ще решиш да ни прецакаш? Не стига, че повечето измеряха толкова. Добре, само е това. Не разбирам какво се прави на него. Верно си е. Ти си килър. Той ще ти за него. Готови ли сте? Тоест пак как се прехвърли при нас и ме уби? Какъв си ти, бе, хак? Аз се чуда кой ме бие. Какъв е тоя хак, бе? Ай стига то, как е дошъл при нас? Мале, брат. Сега ще видиш разгромаване, брат. Сега ще умреш, брат. Не, ти ще оцелееш. Не, ще умреш. Здравейте, хора, връщаме се, само че като ми звъннах... После, като затворих, явно бях излезнал някак си от сървъра. Сега не знам в кой да влезна в този.
Кой кил Милан? Това? Не! Как? Поне не му зачел кил. Прецакан. Не. Симон. И само той не иска да го киква. Май. Ма не, защо? Те спечелен кил разпечели. Не, защо да ме кикват? Сега ще ме кикнат. Стига, бе, какво съм ви направил? Гати. Ма какво съм ви направил? Мале, само да знаех как се кикват хора. Просто ще ги кикна всичките. Добре. Аз не мога да киквам. Това е най-гадната част със следа. Да, бе, то как се движи? Това не е честно, хора. Не е честно, аз винаги излитам като този човек. И той. Добре, хора, надявам се, че не чувате как се гърми тук. Защото вали дъжд и то много дъжд. До вчера не валеше и днес се сети да вали. И то почна да гърми там 40 минути след като се върнах от рожден ден. Гадно. Пич. Ако ще умираш, умирай. Кек. Да сменим ли? Само за админи. Мале. Да го изкачваме. Това. Добре, как? Не! Поне да сваляше по 5 за повече опити. Why?
Лай, хора, лай. Защо? Ужас. Само че аз не съм админ. Чекташ. Не! Какво стана? Добре, искам да видя дали мога да ударя някой. Добре, Пич, мога ли да те ударя? Не? Why? И защо бъгваш така жестоко? Добре, и къде са тия килъри? Че не ми стана много ясно. Добре, всички се бутат като ненормални. На къде си па? Не. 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 Ой. Ба. Това много гадно. Значи хора... Не! Ми умряхме, хора. В следващия клип може да поканя и Крисо Гейминг БГ да играе с мен. Кек. Добре, аз как да разбера кои са килъри? Това е много тъпо. Нямаме админ. Иначе аз искам да съм админ. Получих 5 коинса за нищо. Супер. Добре, играем последно, май. Ще изиграем още 2 игри. Не теща тебе. Брат, точно тогава ли се сети, бе? Ще мина отгоре. Той е Пич. Не! Как? Не! Why? Добре, защо? Пич, скачи високо. Скачи. Браво на теб. Дай, отивай при него и го бий. Отивай. Атака. Брат, ако се хвърлиш тук, направо ще се побъркат.
Давай, пич! Давайте, пичове! Давайте 2 на 1! Не! Добре ще, дай! Поне да им беше дал да станат. Поне да им беше дал да направят такива. Добре, хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. И ако е така, дайте лайк и се абонирайте. И чао, чао!